Айде, Слегашов се прави той ловерица, той се прави бунарче. Пейси го, вижи, рогите. Чекай, не се гледа много стъл. Пети, Йоко, пети. Айде, кой е пръв почна? Айде. Маса става вино, дедък им може да става кисела вода, а малобирицата си има вода. Много ме трябва, ай, как сте я прави? Ай, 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 Лазо, Йосе, Матос, Давид, чакаме вам. Яго Келнеро избега. Яго и тай. Яго и тай. Вали музиката. Моменче. Я кето и кето, да не